الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون इन आयात का तर्जुमा है कि ऐ वो लोगों जो ईमान लाए Превода на тези стихове. О, вие хора, които вярвате, да се боите от Аллах Та'ала, защото всека душа да знаете какво изпраща напред на отвъдния живот. Наистина Аллах наблюдава на вас и каквото вие вършите, Аллах Та'ала много добре знае. И да не бъдете като тях, които са забървили на Аллах и Аллах е забървили на тях също. И те са хора, които създават раздор на земята. Аллах Та'ала за един момент, за един праведен човек е дале условие таква. Да се бои от Аллах Та'ала, без брой стихове има в Корана, в който Аллах Та'ала е посочиле на нас, светвале на нас, дале заповед, че таква трябва да имате. Истинския вярващ праведен човек трябва да има таква. В различни закони Аллах Та'ала за таква е дале на вярващите хора. И тези хора, които върват, които изпълняват тези заповеди или които върват по пътя на таква, на тех Аллах Та'ала е наричале мутаки, праведни хора, и тези хора, които не изпълняват тези заповеди, те не върват по пътя на таква, на Аллах Та'ала е дале предупреждение на тях, че те ще бъдат хора, които губят. Таква дефиниция на таква или на кратко обяснение или резюме на думата на таква, който Аллах Та'ала е казал в Корана, това може да разберете, че Аллах Та'ала, удоволствието на Аллах Та'ала да бъде над всички неща, които съществуват в света. На Аллах Та'ала да вярвате, че Аллах е над всичко и Аллах Та'ала е силен и над него няма, и да грижите права за Аллах Та'ала и заради удоволствието на Аллах Та'ала да грижите на неговите създания и грижите и права за създанията на Аллах Та'ала, който е създале. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, обещание Месия, едно място е казале, че нещата на Аллах Та'ала, които ни е дале, и трябва да грижите за хора и от глава до петите, колко части и органи имате в тялото, в които точно личи очите, ушите, ръцете, краката и други органи на тялото, и скрити, които са сърце, и другите сили и качества и делата, доколкото имате възможно, най-правилно начин да използвате на тези сили и тези органи, и да не използвате на тях на лоши дела, и да бъдете внимателни от дявол
и същото трябва да грижате права за човечеството. Това е този начин, който на пълна красота на духовния начин, това или може да наричаме така, че това е това ниво, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам ни е обясниле, и той е мечтаеле, че ние да бъдем такива, неговия джамаат да бъде такъв. Преди няколко хутбе аз съм ви обърнал внимание, че грижете за каквото ви е дадено, каквото задължение има, грижете за вашия задължение, защото Аллах Таала ще пита отговор, ще дадете отговор на Аллах Таала. Тези хора, които има постове, те също са задължени. Аллах е даде отговорността на тях. Днес аз ще ви казвам, че днешно време тези хора, които са вярващи, от тях Ахмеди само са късметли, които знаят тънкости и знаят, има пряка връзка с Аллах Таала и знаят, че Аллах Таала какво изисква днешно време от хора. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, обещание Месия, много голям милост има върху нас, че той откриле много ясен начин пред нас тези пътища, които един вярващ човек може да върви към тези пътища и да получи близостта на Аллах Таала. И наистина човек, когато ще върви по тези пътища, тогава той ще увеличава своето знание, своя духовността. То е различно във всеки човек, затова на всеки един заповед това има, че чрез силите, чрез възможностите бъдете до края и сте обещали каквото на Аллах Таала. И грижите каквото Аллах Таала ви е дале и каквото дале отговорността. Ако всеки един праведен човек, момин, ще грижи и ще върви по пътя на таква, тогава той ще бъде от тези хора, които са муттаки. Ръце, крака, уши, очи трябва да използвате на тези всички органи добър начин, който неща Аллах Таала ви е забранили, да бъдете далече от тях и да спирате на себе си тези ваши органи, които личат външния вид, ние гледаме. Има и органи, които ние не виждаме. За тях Аллах Таала ви е даде заповед, че вие трябва да грижите и вършите чрез тях тези дела, които Аллах Таала ви е позволили. И ако вие няма да грижите, и ако вие измамите, или тогава Аллах Таала ще ви пита и ще даже много такива дела има, който директно има връзка с създанието, директно няма връзка с създанието, който Аллах Таала е създале, и създанието на Аллах Таала няма никаква загуба или полза чрез тези дела. Ако ние дълбоко да мислиме, тогава човек на себе си само има загуба и на себе си има файда чрез своето дела. Но Аллах Таала в Коран Карим е казале, че така да правиш или така, някои неща са забранени и някои са позволени. И когато Аллах Таала е казале позволените неща, когато върши, тогава, ако човек не върши, тогава той прекалява и той разрушава заповед на Аллах Таала и на който дела Аллах Таала е казале. И ако той не върши това, тогава той излиза от изпълнението, от удоволствието на Аллах Таала, той увеличава. Затова човек може каквото да върши, кое дело да върши. Ако човек срещу заповед на Аллах Таала или да върши някой заповед срещу законите на Аллах Таала, или да тогава той увеличава от таква, и както той увеличава от таква, той пада на ръцето на дявол. И затова Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казале на нас, че един момин не е само това, че той е срещу удоволствието на Аллах Таала или срещу заповедите на Аллах Таала да върши дела, даже дявол, който скришно напажда
и бъдете внимателни от дявол, защото постоянно той наблюдава на вас, че къде може да ви измами, къде затова бъдете винаги внимателни, че шайтан да не ви измами някакъв начин. И скришните нападения, да спазвате на себе си от скришните нападения от дявола. Шайтан различни начини ви вреди. И сега също това, което технология, наука има пред нас, различен начин. Това са нападения от дявол, това различни времена вредят на човека. Вместо добри резултати да има от тези това напредък от технология, там нападение на дявол, човека по-близо отива до дявол и такива неща ние чуваме и тези неща, които вредят на характера на човека. Обикновено човек това мисли, че това е лично моето дела, лично моето живот, на кого какво интересува, че аз играя комар или до късно на интернет гледам филми или телевизия гледам или нещо друго правам на интернет или пред компютър седа. Или много някои такива дела има, които самия човек знае. И на себе си той мисли, че въобще това е лично на моето живот, защото директно не вредят тези дела на никого. Но който е грешно дело, който е лошо дело, който е забранено от Аллах Таала, който е срещу удоволствието на Аллах Таала, наистина този дело удалечава от ибадат на Аллах на този човек. И той после човек не грижи права за Аллах Таала. И пречи неговите тези дела. И пречи на него, че той да не служи на човечеството. Тези държави, където ние живееме, алкохол, комар, интернет, мръсни филми, мръсни приятелства, другари, където те развалят семейства, там също и на младите хора водят на грешен път и след това, когато те върват на грешен път, тогава те не вярват на Аллах Таала и тогава те стават много зли за обществото, много опасни за обществото, те стават болест за обществото. Аллах Таала е казал, че за вашия всеко дело и за всеко вашите мисли, всекакви мисли чрез удоволствието на Аллах Таала да бъде и използвайте вашите органи заради удоволствието на Аллах Таала и да вървате по пътя на Аллах Таала. Винаги гледате, че Аллах Таала ви наблюдава и такъв начин вие ще бъдете далече от дявол и който пада ръцето на дявол, наистина той е от тези хора, които ще губят. Тези стихове, които аз съм рецитирал, които вие слушахте превод, Аллах Таала е казал, че след вярата вървете по пътя на таква, ако вярвате на Аллах, ако казвате, че вие сте вярвали, това света и веселби и удобства на тази свет да не бъде вашия всичко. Да не само това да гледате, че удоволствието на Аллах Таала, вие какво сте вършили? Какви дела сте вършили заради Аллах Таала? Защото тези дела, които заради Аллах Таала ще вършили, това ще ви помагат на отвъдния живот. Или ще ви помагат в света удоволствие и веселби, в света и тези, които удобства или мечти или желание, това всичко ще бъде в този свят. Само и само да проверете на себе си, наблюдавайте на себе си и то много внимателно, защото корен на греховете това е, че човек от себе си забрава и когато забрава на себе си не е такъв начин, че забрава, той не гледа, че какво върши и така той удалечава от Аллах Таала. Да вършиме добри дела, тогава ще бъдем наследници на това рая, който Аллах Таала е подготвил, тогава пълна вяра да има на Аллах Таала и каквито пътища Аллах Таала ни е посочиле да търсиме и трябва да разбереме целта за нашия живот, че човек защо е създаден. Първият стих, който съм рецитирал, това е стиха от това, който за нека време се рецитира този стих. Аллах Таала
където предупреждава и обръща внимание за следващите дни на живота, идващите дни на живота. Там също Аллах Таала посочи и предупреждава, че идващи ваши поколения да върват, да напредват в добри дела. Това е заповед на Аллах Таала. Това е стих от Ника. Тези стихове се рецитира в Ника худба. Това са стихове от един стих има от стиховете на Ника. Защото добри деца, набожни деца, скромни деца, те, които търсят удоволствието на Аллах Таала, където за себе си дават гаранция и са близо и любими на Аллах Таала, там също добри деца и на добри дела на децата и техните молитви също помага на родителите. Тези дуи, които молитвите правят за родителите. И те също дигат нивото на Аллах Таала пред Аллах Таала в отвъдния живот. Също техните молитви, техните дела ще ни помагат. Затова Аллах Таала е казале, че когато правите сватба, когато правите брак, помнете, че света и на света веселбите, радостите и удобствата и това всичко е само за време. И това ще свърши. Сватба и среща с мъж или мъж, жена, която е среща. Истинското радостта трябва да бъде, че Аллах да бъде доволен от вас, който получавате в този свят също. И плодове получавате от въдния живот също. Получава един момин, един праведен човек в отвъдния живот. Затова един момент многократно Аллах Таала на различни места предупреждава и съветва и даде заповед, че никога няма да забравяте на Аллах Таала, вървете по пътя на таква и такива дела да вършете, който в този свят също и в отвъдния живот също да украсяват вашите дела и вашия живот, да бъдете такива мотаки, които в този свят също Аллах да бъде от вас доволен и от въдния свят Аллах да бъде доволен и да помнете, че Аллах наблюдава на вашия всеко дело и всеки миг Аллах ви наблюдава. И погледа на Аллах Таала нищо човек не може да крие, може най-малкото нещо, най-скришното нещо, всеко дело Аллах Таала е писале на вас. Затова в човек трябва много внимателно да върви в този свят, да казва, че аз вярвам, или да само с думи да казва, че аз вярвам, или вяра достатъчно не е, да върви по пътя на таква, да се бои от Аллах Таала и да изпълнява заповедите на Аллах. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, обещания Месия, в едно събрание казале, че истинския живот в ислама търси смърт, който е много трудно, че човек но който приема тази смърт, наистина той е жив. В хадис има, Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям версия има, че човек мисли в този живот, мечтите, желанията, удобства, мисли, че това е рая. Но истинския мъдър и умен вярващ човек този е, който в този живот търпи трудности и за него има отвъдния живот радости. Наистина в този дуния всичко ще свърши, всичко ще умира. Един време идва на всеки един човек, че когато ще умре, всичко родители, близки и радости, всичко ще дели. И това, което той е мислиле, че това са радости, спокойствие, това всичко делят от него. Истинския радост и истинско удоволство не може да получавате освен таква, без таква и да вървате по пътя на таква. Това означава, че сте пили една чаша, пълна чаша отрова. Това е много трудна работа. За мутаки, за вярващ човек, Аллах Таала даде всичките радости, всичките удоволствия. Но когато човек върви по пътя на таква, тогава Аллах Таала дарява на него радости и изпълнява неговите мечти и желания. Аллах Таала е казал в Коран Карим, радост, закон на радост е таква, но за радост и таква не трябва, че ние да слагаме условия пред Аллах. Чрез таква, каквото ще търсите, Аллах Таала ще ви даде. Аллах Таала е милостив и все милосърден. Каквото чрез таква ще търсите,
Да не е условие слагате това, че Алла Тала дай ми това, тогава ще върша добри дела. Вършете добри дела, вървете по пътя на таква, търсете близостта на Алла Тала, обеща на Алла Тала, тогава ще имате пряка връзка с Алла Тала. И каквото тогава търсете, това Алла Тала ще ви даде. Значи по пътя на таква, когато ще върви човек, тогава той получава всекакви възнаграждения и беркети и блага от Алла Тала. И така Алла става с него. Но ние всеки миг ние трябва да наблюдаваме на себе си, че дали нашия вяра е над света, над всичко. Ние, когато правихме беят на ръцето на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, дали ние вървиме по пътя на таква, ние сме обещали това на Аллах и на обещания Месия, за това нашите думи, нашите дела да бъдат еднакви. Да не различава делата с думите. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия е казале, че пътя по таква е много труден. Той може да върви по пътя на таква, който само гледа удоволствието на Алла Тала. Той въобще да не гледа на своето удобство, уважение. Ако той иска нещо да търси, тогава това да не има показ пред хора. Таква не може да получи човек да бъде като лицемер. Затова трябва милостта на Алла Тала и подкрепа на Алла Тала. Тогава това има, че една страна да моли и друга страна да труди и да върши добри дела и да върви по пътя на таква. Алла Тала е казале, че дуа и труд, двете трябва да има в един муттаки. Алла Тала е казале, че никой не може да бъде чист, докато Алла Тала да не причисти на него. И когато вие ще чукате врата на Алла Тала с плачене, с мъка, с болка, тогава Алла Тала ще ви слуша и тогава Алла Тала ще ви приеме молитва и тогава той ще бъде муттаки, тогава ще бъде такъв ниво, че той да разбере религията на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, да бъдете скромни и защото скромен човек получава милостта на Алла Тала и блага на Алла Тала и когато ще получи, тогава ще получите таква. И когато таква ще имате, тогава Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи вярата на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и стойността и тънкостите на религията на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, тогава ще разберете. Освен ако той да казва религия или аз съм религиозен човек, това е само една традиция или едни думи от него празни или мисли, че само от тук там слуша и казва, че аз съм вярваш, моето прадеди това са правили, аз съм роден мусулманин, аз съм роден в Ахмедийска къща, ако не върши това нещо, и той само това говори празни думи. Истина това е, че таква да имате и таква тогава има, когато дуа ще правите и ще трудите. И ще вършите тези дела, които Алла Тала ви е казале. Вашите дела показват, че вие сте скромни и чрез заповедите на Алла и чрез молитвата, че вие молите, че Алла Тала да ви дари таква. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че от прадеди, от бащи, от майки са слушали нещо религия, това въобще няма нищо. Само да следите това на техните думи, това не означава духовността. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, вървете по пътя на таква, защото след таква получавате беркети на Аллах. Муттаки, Алла Тала спасява от бедствие, от проблеми, от трудности в света, който има, чрез слава на Алла Тала като джамаат, като организация. Наистина Алла Тала безброй блага е дале и безброй възнаграждение и успеха ние гледаме върху джамаата. Ние успеха на джамаата гледаме всеки ден. Алла Тала гледаме, че как Алла Тала подкрепа всеки ден с джамаат като общество, че как трудно време Алла Тала как изважда от устата на врага на джамаата и защитава и подкрепа и спасява. Джамаат един голям брой наистина върви по пътя на таква и наистина от джамаат много голям брой е от джамаат такива хора, които Алла Тала е доволен от тях, но пак ние трябва да трудиме, че с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, когато беят праваме, всеки един от нас да стигне на това ниво, който Хазрат Масия Мауд алейхиссалам желаеле нивото на таква,
да имаме и това близостта да получиме от Аллах Тала, който е истинския вярващ човек да има близостта с Аллах Тала. И когато Хазрат Масих и каквото Хазрат Масих Мауд алейхиссалам желае ли от нас, каквото мечтае ли от нас, това е, че ние винаги да помниме нашия повелител, нашия Аллах. И той е казали, ако вие, Аллах Тала е казали, ако вие забравяте на Аллах Тала, въобще няма загуба на Аллах. Да, това забравяне на вас ще ви вреди. Ако вие забравяте на Аллах Тала, тези хора забравят на Аллах Тала, които са слаби в вярата или няма свършена вяра в тях. И когато те забравят, че един ден ние ще отиваме при Аллах Тала, един ден Аллах Тала ще пребере на нас. И тогава от тях такива дела вършат, че техния качество, техното духовността и духовно състояние става слаб и те отдалечават от Аллах Тала и по пътя на таква. Света става над религия, над Аллах. Не че религия става над света и над всичко. Такива светски хора на отвъдния живот, на съдния ден, какво ще гледат от Аллах Тала, това най-добре Аллах знае. Но в този свят също, на тех, защото са паднали на света и на удобство и веселбения, те толкова са притеснени и проблеми. Някои хора ние гледаме, че малко нещо загуба има в някакъв бизнес и толкова разболяват, че въобще не може да бъдат за нищо. Един вид Аллах Тала е казали, ако претендирате, че вие сте вярващи хора и вървате по пътя на таква, и ако не вървате по пътя на таква, и казвате, че вярвате, но не вървате по пътя на таква, и не грижете права за Аллах, и не грижете на неговите създания, права на неговите създания, тогава много ясно личи, че вие въобще не вярвате на Аллах Тала. И когато имате слаба вяра и въобще не гледате да поправяте на себе си и своите слабости, тогава в света естествено ще имате само проблеми и притеснения. И не само това, такъв човек е от тези хора, които създават раздор в света. Фасик означава, че който обещава, че аз ще изпълнявам заповедите на Аллах Тала, или разрушава някои заповеди, или всичките, отказва от всичките. И когато ние гледаме в Корана, в тези стихове, които ние рецитираме, че те отказват от блага на Аллах Тала, един вид не оценяват и не са благодарни и излизат от благата на Аллах Тала, от близостта на Аллах Тала, или каквото Аллах Тала, и който е неблагодарен, че Аллах какво му е дале, той тогава е далече от Аллах Тала и той не изпълнява нещата и така той ще бъде фасек или ще бъде от лоши хора. Той е правиле бед на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Той е обещал това, че религия ще бъде над света, над всичко. И каквото състояние има, каквото положение има, той винаги той няма да забравя заповедите на Аллах Тала. Второ, Аллах Тала е милостив към Ахмади, че той е дале част от тези блага, които напредват мисията на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Те проповядват религията на Хазрат Мухаммад саллаллаху, затова Аллах Тала изпратили обещания Месия. Това е най-голяма милост от тези блага, че мусулмански хора ние гледаме два лица има. Това също правят и отказват от благата на Аллах Тала. И милостта е на Аллах Тала върху нас. Ние сме късметли, че той е дали на нас възможност, че ние вярваме на обещания Месия. Този човек, който е слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, обещания Месия, ние вярваме и ние сме неговите слуги и чрез него това възнаграждение или блага и беркат ние сме получили.
И сме от тези хора, които върват по пътя на таква и те получават това възнаграждение от Аллах Таала заради Хазрат Мухаммад салам, заради Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам. И тези хора, които са тогава ще бъдем благодарни, истинския начин благодарни на Аллах Таала, когато на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам думите, заповедите и мечтите да изпълняваме и да трудиме. Иначе ние ще забравяме на Аллах Таала. Сме от тези хора, че да забравяме и ще потънеме в греховете. И резултат какво ще бъде? Че Аллах Таала ще сърди и Аллах Таала ще наказва. Винаги ние трябва да помниме, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, обещания Месия на своя господар Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам, били слуга на него заради едно Божие и заради силата на Аллах Таала. И истинска таква тогава ще имате в вас, когато вие да вярвате, че Аллах е само един. Няма никой равен с него. И неговото удоволствие да бъде най-пред от вас. И в еднобожието човек винаги да вярва и толкова дълбоко да вярва, тогава ще има таква в човека. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам едно място е казале, че Тохид, че еднобожие, това не означава, че от уста да казвате Ла илаха илаллаху Мухаммаду Расулуллах, че Аллах е един, подобен на него няма, и в сърцата имате хиляди идоли. И кой човек заради своя някой дело или измама, или покус пред хора, или някакво своето дело сравнява с Аллах Таала, че който трябва да мислите, обичате на Аллах Таала и той обича на някой друг или някой дело, и той според Аллах Таала е идолопоклонник. Идоли не означава, че от дърво или от камък или от злато или от сребро или от неща са правени. Даже всеко едно нещо или всека една дума или всеко едно дело, който вие увеличавате и обръщате внимание толкова, който се полага на Аллах Таала, тогава той е според Аллах Таала идол. И да помните, че истинско обещание, което Аллах Таала търси от нас, истинска вяра, и това чрез тази вяра е спасение свързано. Това е, че на Аллах Таала, на всеко едно същество, може дело ли е, човек ли е, луна ли е, или за себе си, или за своя съдба, или своите измами, винаги Аллах Таала да бъде над всичко. И на Аллах Таала да мислите, никой да не гледате, че някой ще ви храни, никой да не мислите, че кой ще ви грижи. Винаги да мислите, че Аллах е над всичко и Аллах не е нуждае нищо такива неща, които са равни с Аллах Таала. Всеко едно уважение, всекакво уважение или унижение, което получава човека, това зависи от Аллах Таала. Никой човек не може да някого да унижава или да уважава. Това означава истинския начин, че Аллах е един. Че който уважава на Аллах Таала, че Аллах Таала ви да уважава, чрез Аллах Таала имате всичко уважение в света и всичко унижение в света. Ако грешни дела ще вършите, и наистина Аллах Таала ще унижи този човек. И никой помощник да не мислите освен Аллах Таала. Никой да не уповавате. И второ, това вашия обеща да бъде много силна към Аллах Таала. Вашите молитви да бъдат свързани с Аллах Таала, само към Аллах Таала. Вашия плач само да бъде свързано с Аллах Таала. Някои хора постоянно оплакват пред хората и молят. Не, само пред Аллах Таала да плачете. Вашите мечти, вашите желания, вашите мисли само и само, вашите страхове да поделете само пред Аллах Таала. Значи никоя вяра не може да бъде свършена. Значи това, че срещу Аллах Таала другите неща да бъдат под него. Срещу Аллах Таала няма нищо.
защото да мислите, че тези всички неща ще свършват един ден, нищо няма да остане в света, само и само един Аллах ще остава и тези неща въобще не са ценни пред Аллах Тала. И второ, дуите и че тези сили, значи повелител, Аллах Тала е повелител, той ви дава прехрана, той ви прехранва и той служава всекакви молитви. Освен Аллах никой не служава и този, който е повелител на светове, тези хора, които обикновено ви дават малка, накратка файда или пауза, да, от хората получават също и някога те грижат на нас, дават прехрана на нас. То е система на Аллах Тала. Това е система Аллах Тала, това е начин Аллах Тала е правиле с това средства Аллах Тала е създале. Те заради Аллах Тала ви помагат или подкрепят. Третото това е, че вашия обичта и вашия обичта само да бъде свързана с Аллах Тала, че вашия обичта да не бъде никой сравнен с Аллах. Че вашия обичта, само и само вашия обичта или вашите това, което еднобожие или вяра в Аллах Тала или въобще да не сравнявате никакви неща за Аллах Тала. Това не е само това, че да не сравнявате други богове с Аллах Тала. В Аллах Тала да бъдете толкова близо до Аллах Тала, че един смърт да слагате върху себе си. Един мъртъв човек въобще не желае нищо. Той не чувства нищо. И тогава човек може да казва, че той върви по пътя на таква, за свършеността на таква. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казале, че свършена таква това означава, че човек въобще да не съществува за себе си. Това означава вяра в Аллах Тала. Когато човек постига на това ниво, че той за себе си въобще не мисли, че той съществува и той само мисли за Аллах Тала. Това е съвършеността на таква. И истина това е, че това е истинска вяра. И когато човек пристига на това ниво, тогава той истинския начин вяра в Аллах Тала и затова съществуването на Аллах Тала да бъде над всичките неща. Това е таква. И това е истинска вяра. Аллах Тала да ни даде възможност, че ние да постигаме на тези нива и ние да разбереме истинска вяра. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. मैं सफ़र पे भी जा रहा हूँ, दुआ करें अल्लाह ताला इसको हर लिहाज से बरकत फरमाए. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.